Представяме ви столчето за хранене Hi-Seat на фирмата KidsKit. Подходящо е за деца, които могат да седят самостоятелно и може да се монтира върху обикновен домакински стол. Какво има в комплекта и как се сглобява столчето? Отворете опаковката. Първо освободете двете дръжки чрез натискане на бутоните им, след което отворете корпуса. Вътре ще намерите всички необходими части и аксесуари. Подпора за табличката, инструкция за сглобяване и употреба на български език, комплект колани с закопчалки и двете половини на табличката. Започнете сглобяването на столчето с закопчаването на двете дръжки. Бутоните на дръжките трябва да щракнат при закопчаването им. Столчето има симетрична конструкция и може да бъде използвано с седалката висока 10 см или с по-ниската седалка висока 6 см. В комплекта има 3 дълги колана и едно късо коланче. Вземете първия колан и го прекарайте през двата отвора на облегалката. След това промушете колана през закопчалката по показания начин. Така ще можете да го регулирате на дължина за стабилно и сигурно пристягане към стола. Проверявайте периодично сигурността на захващане на столчето за хранене към стола за възрастни и ако е необходимо, регулирайте коланите. Повторете същата процедура и с другия пристягащ колан, с който трябва да захванете столчето за хранене към седалката на стола за възрастни. Включената в комплекта табличка е удобна за използване при по-малките деца. За да я сглобите, вземете двете и половини и ги съединете. Поставете подпората и я плъзнете напред, за да я заключите. Поставете захващащите елементи на таблата в горните отвори на дръжките и закопчайте подпората с бутона. Табличката може да се използва както с седалката висока 10 см, така и с ниската седалка висока 6 см. Когато детето използва столчето без табличка, трябва да го обезопасите с още един колан. Поставете малкото коланче в седалката на столчето. Вземете третия колан от комплекта и го промушете през двата отвора на облегалката. Промушете го и през примката на късото коланче. Регулирайте го на дължина, за да обезопасите детето напълно. Столчето може да се използва без табличката и на двете височини на седалката, както на 6 см, така и на 10 см. За целта преместете обезопасителния колан да минава през тази част на столчето, която ще бъде облегалка за детето. За по-големите деца е удобно столчето да се използва като бустер, само за повдигане до нивото на масата. Откопчайте бутоните и освободете двете дръжки. Затворете двете половини на столчето и закопчайте отново дръжките. В този вариант седалката е висока 11 см. Леко, компактно и лесно за почистване, столчето Hi-Seat може да бъде използвано навсякъде, където имате нужда от него. В
вкъщи, на гости, на ресторант или при пътувания и почивки.